Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа най-големият район в България. Той може да бъде посетен в Бургас, в морската градина от 1 юли до 15 септември. За начало най-голямото природно място е кралската кобра. Тази още не е малка, около 3 метра и половина, ама расте. Среща се в Югоизточна Азия, отделя 100 пъти по-малко отрова от най-отровната змия в света, обаче пак е доста отровна. В България само при нас може да се видят кралски кобри. Тук може да покажем друга китайска щитомуцунеста змия. Среща се и тя долу към Виетнам. Интересен вид. Надолу ще ви покажем. Може да дойдете тук да се направите снимки с тези животни, примерно с този кралски смок. Тя е напълно спокойна змия. Може да кажете после на хората, че е отровна като се снимате. Дай ми принцеса една целувка. Така. Айде, гледай си сама. Тук може да се видят други гърмящи змии, също има. Вече гърмяща змия среща се в Америка. Честият вид хамелеони. Йеменския хамелеон, този е женски, малко сменя кожата при нас. Айде баба, ела при мене. Казвам баба, защото е много възрастно животно вече. Така. Тесният вид хамелеони и йеменските. Живеят година и половина, максимум до 2. Тази вече и викам баба, защото е на 3 годинки. Айде да се оставим да почива, да се смени кожата спокойно. Най-известното животно тук, китайския воден драктор. Айде приятел. Казва се Ной. Среща се почти в цяла Азия. Надолу Китай, надолу Виетнам, надолу Индия, навсякъде се среща. Кой се направи снимка с него, после така седи, ще се оглежда. Приятел е много голям. Ще видите, разбира се, и такива обеносни форми на някои животни. Това е индийска кобра. Това е обеносна форма, тя не се среща в природата, защото така бява лесно се вижда. Това е оригиналният вид на индийската кобра, очиларката. Малко е луда нашата. Кобри, нормално. Който се занимава с кобри, знае. Това пък е австралийска гама. Това е като воден дракон Ной, само дето не се среща в Китай, ми се среща в Австралия. Е много по-голямо животно е, нали? Така се види колко е красив. Може и него да го погарите, да си направите снимки и ще видите къде дойдете. Напълно спокойно животно. Разбира се, ще видите и най-отровните змии в света, както ви казах. Тук е австралийския крайбрежен тайпан, той по-често се среща с хората, обаче той не е най-отровната змия в света. Ще ви покажа после коя е най-отровната змия в света. Така. Може да се видят, нямат проблеми. Това е мредев питон, него няма да го вадим. По принцип това е най-голямата змия в света. Тя става до 10 метра. Имаме и кралската кобра, тя е най-дългата от змия в света. Това е най-дългата змия в света пък. Но този още е малък, около 2 метра и половина. Ще дойдете, ще го видите. Много красива змия. Мредев питон, Reticulated python също може да се каже. Най-голямата змия в света. Имаме, разбира се, една плюшта кобра. Сиамска плюшта кобра, тя малко сменя кожа. Ама пак още не се е замъглила много. Снимай, тя е много красива. В нашия терариум оставихме само не от плюшите кобри, защото няма смисъл. Те хората не разбират дали е плюшта, дали не е. Пак тази много и не плюи. Разбира се, може да се направи снимки с най-голямата змия тук, с тънкопашатия смок. Това е азиатски. Ви среща се почти цяла Азия. Доста голяма змия, разбира се. Може да се направи снимка и с нея. И на нея викаме бабата, аз като почна да работя тук, тя беше голяма змия. Така, принцесо, да си спокойна змия, много те обичам. Ще мога да видите и такива, това са води тегут, той е подвид на варанице, голям гущер става, 2 метра и половина. Това е заболена особа, казва с Стев, че може да се направи снимка с нея. Това е ловен сокол. Това е индийски бухал, средно голям. Но това не е бухал в света, европейският бухал Бубо. Айде, Бубо, идвай тук да те погледнем. Айде. Айде, има съска. Отивай нататък, айде. Отивай нататък, така, Бубо, браво. Това е най-големият вид бухал в света. Женски са 2 пъти по-големи, този е мъжки, затова е по-малък такъв. Бубо е наш приятел, така, Бубо. Може някой да го погали, ако ме попитате, някой път давам. Среща се в цяла Европа. Горе като почваш от Сибир до Франция, до Италия, на целия европейски континент се среща. Нагоре са малко по-бели към Сибир. Това е забулената улица Ейвари. Сега с нея си правим номер, като ме види, не така си правим номера, да може тя да изглежда голяма, защото да се не е жила така. Браво. Много те обичам, браво Ейвари. Това пък е най-малкият вид бухал, африканският бухал. Това е бухала с поци. Разбира се, хариси, тук имаме, това са подвидове на мишелароци. И тук още гърмящи змии може да се видят при нас. Още гърмящи може да се видят при нас, скалната гърмяща змия, тя е много интересна, тя е най-красивата гърмяща змия за мен. Още такива краски смоци има, покажи го е така. Тя окраската горе-долу може само да се види.
Иначе е интересно. Тук може да видите, разбира се, тук такива, пак има още една медянка от български видове. Ние, що сме лицензирани, само единствено не можем показваме застрашени български видове. Тук има една такава ефа, ама тя не се вижда хубаво, пък това е най-безопасната гърмяща змия. Тя ако вълхапи, може да не се случи нищо. Каролинската гърмяща змия, най-безопасната змия. Това е най-отровната змия в Южна Америка или Амазонка. Ето тук кайсаката. Най-отровната змия в Южна Америка, в Амазонка. Разбира се, това е фаворитката диамантна гърмяща змия. Това е най-отровната змия в света, се води. Това е официално най-отровната змия в света. Малко още е малка, нашите стават по-големи, но като видите. За да запознаете с нашите български отровни животни, с усойницата, за да запознаете. Тя нашата е меланист, но те горе-долу вече шишките станаха меланисти, покажа хубаво. Шишките са меланисти, защото горе, като ги нагрее слънцето, по-лесно се нагряват. Ще видите на живо как гледате пелянките, да може, като ги видите, да се пазите, защото това са истинните наши отровни животни. Истинните наши отровни животни, отровни зми в България. Ей, това са пепелянките и усойницата. За да познаете, разбира се, с австралийския варан аргус, ние му викаме ванко варана. Може да видите, разбира се, такива гекончета колкото искат. Имаме, тук ще видите питбула в семейството на геконите Токито, най-агресивният гекон в света. Ще видите мадагаскарски дневни гекони, един от най-красивите видове гекони, красота голяма са. Ще може, разбира се, да видите едни големи хлебарки, ще ви е интересно. Тарантулите ще ви са интересни. Разбира се, имаме някой друг вид отровница. Тази пак е африкански вид, снимай как се отваря устата. Това е средно голям вид отровница, не е от най-големите, не е от най-отровните, не е с най-големите зъби, но е красив вид. Да запознаем с гюрзата. Среща на европейския континент, но тяк надолу Кавказ, надолу Монголия, натам се среща. Много интересна змия. Страшно агресивна, страшно отровна. Трябва да се пазим от нея. И ще видите единствения отровен гущер, който сега се провежда отрова, аризонския отровен гущер. Гила монстъра. Ще видите на живо най-отровния гущер в света. Отзади му видите зад очите жлезите с отрова, там вътре се складира отровата. Запознайте с източната зелена мамба. Това е една от първите мамби вкарани в България 2001-2002 година от Африка, от ЮАР вкарани, от Южна Африка. Много красива змия, тя е най-красивата мамба на мене. Разбира се, запознайте с най-агресивната змия в света, черната мамба, разбира се. Ние сме един от малко терариуми в България, където имаме черни мамби. Може да я видите на живо. Тя нашата е доста и красива, около 2 метра и 10-20 см, много красива змия. Видите, разбира се, змията с най-дълга отровни зъби в света, габонската отровница. Тя има 5 см двойно подвижни зъби отдолу. Колкото по-голяма е главата на тази змия, толкова по-големи са и зъбите. Само е да видите оказката и тя в Африка, като в природата, тя почти не може да се забележи. И това е змията с най-бърз удар в света. Това всичко става просто за част от секундата, но официално тази змия е с най-бърз удар в света. Разбира се, запознайте с официално най-отровната змия в света. Това е официално най-отровната змия в света. Ученици взимат 20 от най-отровните змии в света и прачите на отровата, малко мяза на наш смок. А пък официално най-отровната змия в света. Може да видите скалата, учените взимат 20 от най-отровните змии в света и изчисляват точността на отрова, т.е. на 1 мг отрова, колкото всъщност изкарват и колко хора могат да убият. Т.е. с едно хапване черната мамба изкарва 1,82 токсичност. Тайпана от своя страна вади 49,5. Тоест, ако мамбата убива 7-8 човека с едно хапване, тази убива над 20-25-6-7-8 човека с едно хапване. Той пак не става с едно хапване да хапи толкова много хора, но официално това е най-отровната змия в света. Разбира се, има и някой друг такъв вид, такъв красив. Палестинската отровница, тя направо е една от най-красивите змии на мен, все едно, че е излязла от някоя книга за джунглата. Това е, приятели, ще може да видите официално най-отровната змия в света при нас. Ние ни показваме, защото има около 3500 вида бличуги. Ние показваме официално най-отровната змия в света и може да видите между тях някоя друга по-безопасно, не да се пресмика с някое друго животно и така. Благодаря ви. Абонирайте се и харесайте клипа. Благодаря ви и лек ден.